Здравейте, потребители на YouTube. Днес снимам за... Всъщност искам да ви попитам едно нещо. Как да си оправя Minecraft 1.8. Проблема е там, че когато си пусна Майнкрафта и натисна Play, ми излиза грешка, която сега ще ви покажа. Ето, това е грешката. Сега ще ви покажа грешката. Айде бе. Ми пише, че е някакъв караш репорт, за който за първ път от една година ми прави такъв проблем. Сега за първ път мисля, че е поради причина на апдейта или някаква друга, не знам и аз. Затова ви питам въпрос. И така ми крашва. Като пусна Minecraft, като натисна на Play и този мач ми крашва. И мой приятел Kiko Gaming BG ми каза как да опитам, но правих всичко, слагах модове, нови разпагове, слагах и сетъпи, всичко пробвах, но нищо не проработи. Ако вие знаете какво може да пробвам, моля кажете. И не забравяйте да лайкнете или сабскрайбнете или да коментирате. Не е задължително да сабскрайбнете. И това беше от мен за тази вечер. Лека нощ на всички и бъдете живи и здрави и утре да се събудите. Ебам се.